Xiaomi днес официално пуснаха HyperOS 2 глобално за милиони хора по света. Лично аз го изтеглих на телефона си и наистина е голям апгрейд. Всичките анимации са променени към по-добро. Всичко е супер. И също според Xiaomi са поправили бъга, техни думи, който ни е дърпал батериите през цялото време. И аз се чудих защо батерията ми пада толкова бързо с HyperOS 1, но явно би трябвало да са го оправили. Аз още не ми е паднала батерията, което е добре, така че предполагам са го поправили. Но липсва функция, която много хора по света очакваха с HyperOS 2. Липсва Circle to Search. Xiaomi са пуснали, но за телефоните между Xiaomi 14T и Xiaomi Mix Flip включително, който е техният сгъваем телефон. Предполагам, мое мнение, че Xiaomi ще пуснат Circle to Search, но на някой по-късен етап. И това ще бъде от този шорт и благодаря ви, че гледате.